Леле, почвам ли? Добре. Здрасти. Може да вали, ма може да не вали. Вчера около 7:15 в района на Перник, югозапад, са откраднали група роми 6 тона дърва за огрев. Значи на цялата страна ще е много студено. Логично. А най-студено ще има на тия, деца им откраднали дървата. То ще е студено на цялата страна, обаче в района на Мездра ще е най-топло. Защото в Мездра от Перник се влива и долита циклона, антициклона и мекия бриз и топъл ветър Жоро Бекама. Нали? И това е. Останете с нас. Всяко не ме взема толоко Мездра и не забравяйте се усмихвате.